Температурата се вдигна, стана горещо. Галена и Андрея ще ви кажат нещо. Искаш ли, искаш ли? Хей, хей, и двете искаш ли? Кристали правя ти и разливам се в ръцете ти. Нека топло да ти стане, нека в те престъпя се до края. Виж телата ни колко са пияни, сега ще пада страст на кристали. Накъде вървим е кристално ясно, ще завършим страстно. Как изпълваш ме, ставам твоя злям. Всяка капка в теб с никой не казвах